подкаста на Thomson Reuters и програма Младеща в действие. Bonjour. Je m'appelle Arine. Bonjour, je m'appelle Laura Spring. J'ai 27 ans. Bonjour, je suis étudiante à l'école de journalisme de Lille. Et mon meilleur souvenir cette semaine, c'est de fêter mes 27 ans. L'émission culturelle m'a pas mal. Avec quelqu'un. Bonjour, je m'appelle Safar, j'ai 24 ans et je suis étudiante à Lille en journalisme. Je viens de passer une semaine en Bulgarie et j'adore leur manière de danser ici. Je choisirais un gel, ouais, j'aimais le fait qu'il soit sculpteur. Ma mère est peintre et elle fait un peu de sculpture aussi. Et il y a autre chose aussi, c'est qu'il est pas mal, il est mignon. Et ce qui m'a impressionné chez lui, c'est qu'il est très jeune, il a 4 ans de moins que moi. Et il fait des choses incroyables, il a beaucoup de talent. Кинетичната скулптура за мен е вид изкуствено създаден организъм, който съдържа в себе си енергия и се движи чрез енергия. Едната от енергиите е тази, която задвижва, т.е. електричеството, а другата е тази, която Kinetic Studio е вложил като положителна енергия в нея. Казвам се Ангел Петков, от град Септември съм, уча в художествената академия в София и живея в тази квартира от около 2 години. Това жилище е било жилище на скулптор, който се казва Георги Герасимов и се дава като стипендия на хора, които са от община Пазарджик и учат в художествена гимназия или академия в София. В момента създавам нещо като студио, което се занимава с кинетична скулптура. Правя го с още двама приятели, които се казват Стела Стоянова и Васил Василев. И се опитваме да направим нещо, което в България в момента, доколкото аз знам, не е правено. И това е един вид експериментална реклама, поне аз така го наричам. Първата ми кинетична скулптура, която съм правил, е направена от вентилатори за компютър. И не мога да кажа, че беше кой знае колко сполучлива, но беше кинетична. C'était une grande surprise pour moi. On nous a proposé ce projet il n'y a pas très longtemps. Et je savais qu'on allait participer à une émission qui passerait sur une télévision nationale ici. Et voilà, donc j'étais très contente, sans pour autant m'attendre à quoi que ce soit de précis. Bonjour, je m'appelle Tamelaka. Non. Je pense qu'il était intéressant, enfin qu'il a... J'aime beaucoup sa conception de l'art en fait, et de son métier, son rapport avec les gens. Et j'aime... Moi j'étais déjà très intéressée par le théâtre de rue, donc je trouve ça bien que l'art sorte dehors. За мен е изборът да направим театър на улицата, а не всъщност да играем вътре в залата един и той е много прост. Ние заминаваме и отиваме на работа от 8 часа сутринта до 5 часа следобед. Ние знаем, че в петък вечер сме на театър и точно тогава ние се забавляваме. Ние отиваме, плащаме билет и получаваме за това едно удоволствие. Но това е една схема. Схема, от която всъщност уличният артист се опитва да извади всеки човек. Представете си, че вие се прибирате от работа. Вие сте напълно смачкан. Вие се чувствате изключително изнервен от шефа си, който цял ден ви е говорил някакви неща. И в един момент обаче вие виждате уличният артист и той ви измъква от сивотата на деня. Това всъщност е желанието на нашия театър. Той е да накара всеки човек да се почувства истински за миг отново, такъв какъвто е.
Ce qui était intéressant, c'était de participer à tout ça, c'est de le suivre avec le ballon dans la rue, de tout voir vraiment. D'habitude, on est juste spectateur, on assiste à ça. Et là, on était vraiment derrière et on regardait vraiment la réaction des gens. Donc, c'est ce qui était intéressant. Je m'appelle Aurélia Rotolo, j'ai bientôt 25 ans. Je suis étudiante à l'école de journalisme de Lille. J'ai vu qu'ils faisaient du théâtre. Moi, j'ai fait du théâtre pendant 10 ans. Forcément, c'était intéressant pour moi de leur poser des questions sur un domaine que je connaissais et que j'avais pratiqué moi-même. Добър ден. Казвам се Иванес Торусян. Казвам се Тигран Торусян. Роден съм 1983 година в Армения. И съм на 23 години. И съм арменче. От 93-та година сме в България. Ами занимавам се с театър от доста време. 11-12 години се занимавам с театър. В театрални пиеси съм играл много, в филми не съм участвал много. Най-известната ми роля е в източни пиеси. И най-известната ми роля е с Изрод, моноспектакъл, който го играе от доста години. Вие имате нужда от мен. Ако съм ви нужен, ще ми изберете. Ако не съм ви нужен, няма да ми изберете. Ще ви свърша работа. Аз съм Бижу. Бих могъл да направя всичко, което ми дадете като задача. Да ви кажа монолог. И както всички тези Моралес, Моренос, Пуентес преди мен, които са го дъвкали, живели са го, подминавали са го, планирали са го, за да могат да избегнат всички злини, на които Латино плата е подвластна, които са копали до дъното, за да могат да превърнат нищото в нещо. Най-важното, което разбрах след смъртта на баща ми, е, че на хората не им дреме за нищо. След погребението се събраха, попиха, поплакаха и на другия ден край. Забравяха го. Все едно, че нямало такъв човек. Още хората имат забележителната способност да забравят. Благодарение на нея човешки вид е оцелял. И ако не забравяш, налягате мрачни мисли, разболява се от рак и край. Затова забрави за вчера. Не мисли за утре, има само днес. Живи сме за малко, а умрели за винаги. Този модел на поведение е основно оръжие в надиграването ми със смъртта. Живее, не ми дреме. Одобрен ли съм на кастинг? Специално тук идвам за първи път, но по принцип прекарам доста често време по такива места. Идвам, за да намеря материал, от който да ме вдъхнови за изкуство. Това според мен е карбуратор на автомобил и ми е интересен. Бих си го взел, защото ми харесва сам по себе си, но не знам още за какво би го използвал. Според мен става перфектно за дозатор на бира. Аз не смятам, че всички тези части са мъртви. Една част, когато си стои тук, просто знае, че някой ден един човек като мене ще дойде и ще й даде нов живот. Не мисля, че за момента поне не мога да имам патент за това да правя кинетична скулптура от буклуци в България, но имам намерение да се постарая да имам. Не се страхувам, че някой може да открадне идеите ми, защото да не съм първ в тия начинания. Много хора са го правили преди мене, много хора ще го правят след мене. И също така не е лесно да ти хълмне да направиш някаква композиция от части, която да се движи на всичкото отгоре. Историята на тези скулптури, на работа си намерих остатъци от отливки от пластмаса и реших да направя храносмилателна система, която е механична. И тази храносмилателна система всъщност се движи в ритъм с музиката посредством електрониката. За мен скулптурите, които правят, са символ на движението и на обществото в днешно време, защото всички имаме забързано ежедневие и е редно това да бъде изразено дори в изкуството. Не се чувствам добре разбран в България и смятам, че това изкуство би било доста по-добре разбрано някъде навън. Мога да демонстрирам как скулптурите се движат в такт с музиката или с различни видове потропвания и звуци. Шанзелизе!
имаха театър. Чичо ми и баща ми си бяха отворили частен театър, който се затвори като дойдохме тук. Това прабаба ми. Derrière grand-mère, toujours. Et tout que c'est prabaume et pradiadome. C'est l'arrière grand-mère et l'arrière grand-père. Mais je suis приличен с него. Сватбата на Фигаро, аз играя Фигаро. C'est le mariage Figaro. Първата роля на брат ми, домашен театър. C'est le premier rôle de son frère, un théâtre. Живота си тече и примерно да се върнем в Армения, това означава да загърбим това, което тук сме постигнали по някакъв начин. Миризмата на сцената ме привлича. Тя има миризма. Като малък исках да бъда и архитект. Пробвах да бъда архитект. Рисувах, чертаях. Аз разбрах в 6-ти клас, че това е работата, с която искам се занимавам. Много роли не съм играл и трябва да ги... Да речем, в Шекспировите роли много ми харесват. Първата роля, която ми повериха, ролята на пингвинче. Пинг-пинг-пинг-пинг-пинг. Ти имам интерес към мрачното. Да изведеш логиката на ненормален човек е трудна задача. Той си има своя собствена логика и трябва тази логика да излезе. А за да излезе, аз съм проводника като актьор, за да изкарам логиката на човек. Публиката да разбере кое му е лудото. Аз се казвам Пламен Иванов, на 30 години съм, живея в София и съм един от основателите на театъра на огъня и сенките. Завършил съм Софийския университет специалност палеонтология и за много от хората, като се каже думата палеонтология или че спектакъл, това изглежда като никорно различни неща. Обаче всъщност аз съм човек, който създава визията, маските, шапките в този театър. И технологията, по която тези неща се правят, е абсолютно същата, по която ти моделираш едни праисторически животни или кости. Абсолютно същата техника, абсолютно същите материали, просто формата е различна. Започнахме да се занимавам с театър на улицата през 2000-та година, когато през България премина един от първите улични театри. Допреди това тук не се случваха такива неща. Този театър се казваше The End of the World Circus от Сан-Франциско. И за първи път тогава ние видяхме кокили, жонглиране с огън и така нататък. И всичко това толкова ни грабна. Всеки костюм има различна история. Някои от тях са плод на сънища. Други от тях сме виждали неща в природата, в света около нас, което просто ни е грабвал и сме решавали да го претворим през нашия поглед и да го покажем на хората през една друга гледна точка, по един друг начин. Нашето желание на театъра на огъня и сенките в Артър е винаги да публиката да се почувства част от нашето шоу. Затова и нещата, които използваме в спектаклите си, имат именно такъв интерактивен подход. Радвам се, че хората, които случайно минаваха пред президентството, се усмихнаха и бяха радостни от това, че видяха всичко това. Енергията, която е на хората около нас, тя рефлектира и в нас. Случва се да участваме на платен ангажимент, най-общо казано, на който отиваш на едно място, където виждаш, че всъщност хората
това по никакъв начин не ги интересува и въобще не е в сферата на тяхното желание. Но поради, бих казал, мода или някакъв вид желание да имат нещо такова, те си го купуват. Но всъщност не могат по този начин да си купат щастието, ако те самите не искат да ги купят. Всички скулптури живеят различно дълго, но в крайна сметка тези скулптури не смятам, че трябва да останат дълго време. Аз постоянно творя, но обикновено нямам повече от 10 неща, които мога да покажа, защото просто устаряват за мене. Аз съм им дал живот, така че мога да ги убия, когато си поискам. Не винаги това, което оставя след себе си, трябва да е материално. Мога да оставя самата идея за това нещо. Във всеки един от нас се крие по един малък бог. Да, особено в творците, но не бих възприял добре думата бог за човек, който се занимава с изкуство. По-скоро съм творец. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да, имам огромно желание да играя с брат ми. С брат ми не се случва под път и над път да играя. Ние си имаме една мечта да направим филм, който е за нас двамата. И ми харесва да играя с брат ми, да партнирам, защото много добре се познавам. Ние си помагаме по някакъв. Аз го гледам него, казвам, давам му насоки, той гледа мене, давам ми насоки. Ние се обичаме и нали, няма такава конкуренция, която да кой по-добре ще се представя. Ние сме много различни. Двамата като характер и като темпоритъм някакъв вътрешен. Някакви такива работи. Се пробваме вкъщи да си правим. Посланието, което правим с нашия спектакъл, е вечната борба между доброто и злото, тъмната и светлата половина в душата на хората. Целта на нашите спектакли определено е да накараме хората да се изненадат. Да се изненадат в деня си от нещо неочаквано, от нещо красиво, от което да им донесе наистина една частица на щастие. И това много лесно ние го виждаме, когато се завърши нашия спектакъл и очите на хората греят със светлина. Това е най-голямата благодарност за нас. As if a magnetic flow elevates your soul into the spiritual realms beyond. There is rhythm.
on a travaillé d'une manière différente d'un point de vue... Enfin, c'était très artistique ce qu'on a fait ici. C'était presque du cinéma. Et ça m'a beaucoup plu. C'était très différent de ce que je fais d'habitude, mais ça m'a plu. Ça pose des difficultés, parce que forcément, parce qu'on n'a pas l'interaction directe avec la personne et on ne peut pas rebondir directement, parce qu'il y a toujours le filtre de la traduction. Donc c'est sûr que c'est plus difficile, c'est plus chaotique, mais c'est drôle, parce que c'est drôle d'avoir trois caméras. Nous, on avait, en France, enfin, dans notre école, on n'a jamais travaillé avec trois caméras. Donc voir trois caméras, voir être filmé tout le temps, déjà nous, hein, moi, j'ai jamais été devant une caméra. Même comme maintenant, j'ai toujours été derrière à poser les questions, mais être filmé, devoir interagir, devoir répondre à des questions, c'est drôle et en même temps, c'est super bizarre. Après avoir passé une semaine en Bulgarie et après avoir travaillé avec des élèves bulgares et après avoir appréhendé leur façon de travailler, oui, ça me tente de peut-être venir ici pour faire mon métier. Encore mieux parce que... Je pense qu'on a beaucoup plus rigolé que ce qu'on pensait au début et que hier la journée, c'était, on a travaillé de 10h à presque minuit et c'était intense, donc oui, je pense que c'était vraiment. Globalement, je trouve que le projet était bien, les personnages étaient intéressants et c'était, je pense que ça va être un film qui va être assez riche et humainement, il y a eu des à côté qui étaient bien aussi, je pense, aux soirées qu'on a passées ici. Donc non, globalement, ouais, je pense que ça valait le coup de venir. И програма «Младежта в действие».